Няма се зарадва май на подаръка си. Да се накъркаме. Няма се накъркаме. Сядам да работя и си направих кафе. Ето го, спи. Още се прибра и ще обядваме заедно. Кисло мляко с гранато, като ви показах вчера. Оп, ти стана за да легнеш пак. Сега имаме и малки щипки. Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 3. Започваме където приключихме Vlogmas ден 2, само че сега е сутрин и аз ще закусвам. Това ми е закуската. Кисло мляко с гранато, като ви показах вчера, ананас и мед. И всъщност закусвам към 9:20. Ще хапна това набързо, естествено ще изключа камерата след това, че я. Хапвам набързо и отивам към Paradise. А хората от фирмата за пране на пелетите дойдоха и ги взеха и сега във всички стаи. Първо, че има страшно голямо ехо. И също големият ми проблем е, че се чувствам оголена. Буквално все едно върва гола в къщи. Всички съседи могат да видят какво правя, особено вечер. Значи това ще е малко сложно. Хубавата новина е, че тази вечер няма да сме вкъщи. Джош е на събитие, аз съм на рожден ден на майка ми. А утре имаме годишнина, както ни сега не кажете за първ път, и Джош ме води някъде на тайна вечеря, а в четвъртък, само след 2 дни, аз ще донесат пердетите и ще ги окачат, което е страхотно. 2 вечери само трябва да седим с пердетите 2 дни и след това ще донесат пердетите. Ще оставя линк в описанието към фирмата, която намерих, просто защото дебелите ми пердета не мога да ги пребя в моите перания. Огромни са, тежки са, тънките съм си ги права. За от 2 години, откакто сме тук, всъщност дебелите пердета не са прани. От тях съм сигурна, че има много събран прах и мръсотия и просто исках да се изперат, исках да си почиста прозорците, така че изобщо не съжалявам, че намерих тази фирма. Не е ефтино, но не е и супер скъпо, зависимост от това какъв е размера на пердетата ви, какъв е вида на пердетата ви. От това, което правят, те идват, взимат ви пердетата от място, номерират си ги те, за да знаят после в коя стая да ги окачат, занасят ги някъде, перят ги, гладят ги, идват и ви ги окачат. Вие буквално не трябва да си мърдате пръста. Аз нямах нужда чак от такава, нали, услуга, лукс, да ми ги окачат и да ми ги свалят. Просто исках някой да ги изпере и да ги изглади професионално, за да не си ги прецакам аз. Но се радвам, че намерих този сайт и се надявам да съм доволна. Ще разберем след 2 дни. Но както идея, хапвам набързо и отивам към Paradise, където си ваше снимаме реалвита. Трябва да смена батерията на тази камера. После си тук да сложа обици и да, после мога да ви покажа и с какво съм облечена, но сега толкова съм говоря, тъй като закуската е по-важна. Привет! Аз съм готова, не знам колко може да видите от туалета ми. С едни тъмни данки са, тази блуза от Zara и едни ето такива остри боти, кафяви. Така, сега си обличам пълто, това с Fashion Days Mango. Ще съм сето тази чанта от обувки BG на Michael Kors. Взимам си очилата слънчевите, тези са Ray-Ban, подарък от Джош за рождения ми ден преди 2 години. И тъй като ще правим real video и също така снимки, искам визията да е малко по-различна, така че на едни места ще съм с пълтото и така с чантата, без очилата естествено в мола. И за другата визия ще съм с шала само вместо с пълтото, но естествено сега слагам всичко върху себе си и тръгвам. Взимам си две важни неща с мен, четката ми за коса, Tangle Teaser, тази малката. И ето този гланц. Чакайте, бързам, затова така хаотично показвам. Ето този гланц, който е страхотен. Пратиха ми го безплатно с една поръчка от Харчо, но наистина е много хубав. Добре, айде, че закъснявам малко. Здравейте, ние приключихме в мола. Не съм снимала в мола, тъй като се концентрирахме върху това да заснемем кадрите, които ни трябваха за Инстаграм. Вие сигурно сте видяли и видеото, и снимковия пост през ноември месец. Но сега вече съм в къщи. Тък му ще паркирам колата в гаража, обаче ми пристигнаха едни неща, пак са свързани с работа при пазача, затова се оглеждам през 5 секунди, него го няма и го чакам случайно 5 минутки, ако случайно ти ще вземеш за ядне, за обяд, да видя дали ще се появи, да си ги взема, тъй като му е заключена кабинката и се прибирам. Не ви казах, но днес Ноа не е вкъщи, Джош го взе заедно с него в офиса му. Офиса, в който е Джош, е такъв co-working space, мисъл, или фирми, или хора като Джош си наемат бюро или офис, той си наел там бюро и тъй като позволяват да си вземете животното домашния любимец с вас, позволяват да си вземете кучето,
който е попитал хората около него, около неговото бюро, дали няма да имат против днес Ноа да бъде с него, тъй като не знаех колко време ще отнеме това махане на пердета, не знаех дали Ноа няма да се притесни, да се оплаши, хората да се стреснат, ако нещо почне да лая, затова предпочитах да не е вкъщи днес сутринта. Джордж е говорил с хората, които работят около него, и те даже са му казали: добре, сега обаче, ако не ни го донесеш, нали, ще се разсърдим. Да, Ноа е с него в офиса, даже ми пращаше снимки, мога да ви покажа, чакайте. Първо днес се е возил за първ път в асансьор, но не сме го качвали в асансьор. И Джордж даже му взели леглото и го е настанил до него. Мале сега ми е пратил някакво видео. Ето го, спи, взел му леглото от вкъщи и спи до него, до бюрото му. Ето тук се е разпул. Така че Джош и Ноа се забавляват днес. Явно е спрял някъде Джош нещо да върши. Това е Ноа в колата. Настанил се в леглото. Напред се задава, ако настанил. Но да, кучето не е с мен. Не съм, аз съм с котките, но пък Джош се пребере малко по-рано. Тъй като ви казах, че ми трябва помощ с почистването на прозорците. И това то е някъде. Та, сега ще се прибера и ще обядвам, защото съм гладна. И започвам да монтирам това, което снимахме с Иван, за да го изпратя на клиента, спонсора Paradise Center, за да си го прегледа, тъй като е запубликован не само след 24 часа, малко са такива кратки сроковете. И сега, докато чакам, се сетих, че тъй като сме с две коли, ако случайно и вие, нали, имате гараж, имате две коли и трудно ги намествате като нас, малко хора биха, нали, имали то огромен проблем, но нещо, което Джоши измисли, е слага тиксо на стената, с което маркира тази кола, моята, къде трябва да отиде в случай, че е втората кола, а не първа. Маркирал с едно тиксо, а с друго тиксо е маркирал в случай, че е неговата кола. И сега това го направих вчера, за първи път не ще се вода по тиксото. Чуда си какво да ви говоря, хора, ако трябва да съм честна, защото наистина не знам какво ще снимам днес. Добре, пазача го няма. Няма го. Така че аз отивам да работя и да ям. Да, добре. Айде, това е от приказки и стонка в колата. Ето го тиксото, ако ми вярвате. А между другото, освен да снимаме видеото, това ми е шала, което си бях взела с мен, успях да взема подарък на Джордж за годишнината, която е утре, да, в последния момент пазарувам, и подарък на мама за рождения ден. Така че две задачки, които трябваше да свърша, също отхвърлих. Мало посрещане! Ето така ме посрещат, като вляза през вратата. Нали знаете, че сте закусвали? Втора закуска няма в менюто. Рай се отърква върху всичко. Оп, ти стана, за да легнеш пак. Това е живот. Не знам дали виждате, но няма ги пердетата. Наистина се чувствам много, много некомфортно. Сега не знам как се преоблека. Се скрия в банята, сигурно. Няма с такива проблеми. Хоп, ти ли има ли ближеш? Всичко е точно иначе. А, обувките, ако по-рано не ги видяхте. Добре, те са от резервът. Здравейте, правим кратка пауза, за да уважим спонсора на днешното видео, а именно Фрутино. Няма как да не сте чували за Фрутино. Това са нискоалкохолни вина, които са овкусени с натурални сокове и бяха така добри, не само да спонсорят видеото, но да ми изпратят и 4 от вкусовете си. Първо имаме шардоне, което е овкусено с плодов сок от праскова и манго. След това имаме розе с ягода и боровинка. Мерло, което според мен е най-тематичното за сезона, с боровинка и малина. И последно моя фаворит, Sauvignon Blanc с маракуя и киви. А казвам, че мерлото е най-подходящо за сезона, но истината е, че може да си пивате вината на Фрутино по всяко време на годината. Лято, пролет, есен, зима, няма значение. Аз лично ги харесвам първо заради вкуса, защото харесвам плодовия вкус. Пробвала съм Sauvignon Blanc, пробвала съм и розе. Другите две вина не съм ги пробвала. Също след това е Sauvignon Blanc, това е розе. Но както е, мерлото не съм го пробвала, може да си сипа една чаша от него на тази бъдни вече, а просто чисто да го пия. Но истината е, че напоследък като цяло избягвам да пия алкохол и не го консумирам често, затова тези вина за мен са перфектна алтернатива. Хем се наслаждавам на вкуса на виното и плодовете, защото аз обичам и вкуса на виното. Хем разпускам, хем консумирам алкохол и не съм изолирана така социално. Обаче пък не е силен алкохол и не е супер силно вино, даже изобщо не е, 8,5%. Са всички вина, а днес ще си направим коктейл и също така не съм сама. Първо имам котка, която не знам ли виждате, май не е в кадър, но имам и сестра ми Никол. Кажи здрасти. Здравейте. Ти да се накъркаме. Няма да се накъркаме. Ще пинем по една чаша, което ти привлича най-много от вината. Мерлото. Мерлото не са? Да. Наистина ли? Mm-hmm. Това от тебе не съм го очаквала. Ми не знам, може би заради боровинките. Добре, ще да искаш ли да дегустираш една чаша мерло, една глътка, докато аз приготвям коктейла. И коктейла, на който аз спрях, е мохито. Ники, имам два избора за чаша. Мисъл, не за дегустацията на мерло, а за мохитото. Е, това са двата вида. Коя да е чашата за мохито? Тази? Да. Добре. О, това е супер странно. Това уха е на червено вино, но също така и на боровинки. Според мен ще е чудесно за грено вино. Ще оставя рецепта в описанието и за грено вино. Я ще го дегустирам. Това
Странно и приятно. Наистина си едно пиеш червено вино, защото ти пиеш червено вино, но го има и приятен вкус на плочето. Може би никога няма да е фен, защото аз не съм се виждал теб да пиеш червено вино някога. Аз не харесвам червено вино, но... Но това е приятно, защото усещаш много плочетата. Да, накрая, но, но си има вкус на червено вино. Смисъл алкохол е. Така, за мохитото, не случайно го избрах, тъй като аз много обичам мохито. Разбрах, че никога не си пада много по мохитотата, ама... Падам си, но не ми е фаворит за коктейл. В случая ние ще използваме Sauvignon Blanc и това, което ще ни трябва е лайм. Сокът на един лайм и също така някакво урезана лайм за украса. Ще ни трябва кафява захар, която Джош май за малко да ми открадне. Тук имаме кафява захар. И свежи листа мента, а и газирана вода, която съм ти налява. Ето тук, аз мразя газирана вода, по принцип трябва да ми е вкусено нещо. Сега ще е вкусено. Ти виж, какво ще използвам, за да изтискам лайма. Такова вижда. Ти си много модерна. Джош го донесла от някъде. Така се слагат те цитрусовия плод. Да си направя ли една отделна чаша или ще си споделиш чаша с мен? Ако ти искаш да си споделим. Не искам, искам си отделна чаша. Ето и така изтискате сок. Какво бе? Никой не се подиграва и ме снима. Това са сериозни дейности. Така, сега си слагаме захар. Пише малко захар. Не знам колко е малко захар. Достатъчно. Мислиш ли? Аз обичам да ми е по-сладко. Още малко. Сега, листата от мента, аз тук съм си ги накъсала. Хубаво е да се ги изчукате или как се казва, си ги смачкате, за да си пусна вкуса. Ние използваме ръцете си за моята чаша, за на Никол с нож. Тя не обича хората. Изми ли? Изми ги. На Никол ще ги нарежем, че тя е гнуслива. От ръцете на собствената си кака. Ти вече ги опипа, така че се тая. Е, малко ги опипвам, да не ги опипвам като мой. Какво държиш то от телефон, Никол? Ще ме снимаш. Зеле. Зеле. Сега си отрязваме малко лайм. Слагаме лаймчета да има. Ето така изглежда нашето мохито в процес. И така намачкам захарта, лайма, сока от лайм и ментовите листа. Сега газирана вода. Укапвате. Отваряме не шардоне, ами Sauvignon Blanc. Да пробваме. Отделно виното, в смисъл. Да го проверим. Да. Ето това е вино, което аз съм пила и ми харесва. Това не е ли приятно? Никол не обича бяло вино. Не, напротив. Така ли? Не харесвам бяло вино. От кога? А, смисъл от розе и от червено. Ама това не ти харесва. Това съм го пила. Това е супер вино. Това само по себе си има вкусно коктейл. Mm-hmm. Добре. Чакайте си разчиста станция. Подреждам си красиво до мен. Ето тук е лате. Ето и как изглежда финалния резултат. Може и по-добре, ако си добавите летче. Сега ще ги разбъркам. Но ухаят приятно. Много приятно. На здраве! Да видим дали сме се справя добре. Може още захар. Още захар, но е много добро. Харесва ми. Добре, добре. Това беше от нас. Отново благодаря на Frutino, че спонсорира тази част от видеото. Линкове в описанието ще има към сайта им, както и към социалните им мрежи. Може и ви да си направите някой коктейл или да купите дори една бутилка, която да си споделите с близките по време на празници или да я добавите към коледния им подарък. И така, благодаря ви, че бяхте с мен и да продължим натам с... Влогмас ден 3 май, ако не се лъжа. Да видим какво предстои. Всъщност, обяда ще почака. Сядам да работя и си направих кафе. Кафето напоследък си слагам по една лъжичка канела и една лъжичка какао. Това е безкофеиново кафе. И не ми носи нищо, освен просто вкуса на кафето. С увесено мляко е. Увесено мляко без глутен също. Алпро предлага такова. Защото другите млека от бадем, от кокос... Нямат същия вкус. Това се доближава най-много до вкуса на едно истинско краве мляко, което аз харесвам така или иначе, но някакси кафето става най-приятно с това мляко и какаото и каквото, освен да го правят по-вкусно, някакси добавят някаква минимална хранителна стойност, тъй като имат. Тъй като са полезни за вас, не са просто захар. Значи, да, ще пия кафе и ще работя. Джош се прибра и ще обядваме заедно. Той ще си хапва корейската манджичка. Аз на мен си направих пак питка безглутенова с авокадо, намачкано гуакамоле, както искате го наречете. Имаме две яйца, слада картофи и чери домати. Днес съм доста гладна, така че това ще обядвам. Здравейте, 100 000 часа по-късно. Пак сме в офиса, знам, но какво да ви снимам при положение, че днес само 5 часа, след като с Джош обядвахме. Застанах пред лаптопа, почистихме прозорците, нали? То всъщност те сами си чиста, той работа си върви. Джош се занимаваше с работа, месеше го от прозорец на прозорец, което беше огромна помощ за мен, защото успях
за тези 4 часа и половина, 5 часа да си редактирам материалите, да си оправя текстовете и да ги изпрата. Този проект на Paradise е малко по-голям, включва сторита, реал видео и сет със снимки. И сигурно на много хора на пръв поглед, нали, звучи добре, едни снимки да ги монтираш, едно реал видео една минута, трябва да е доста бързо. Поне на мен не ми е бързо, уж работя бързо, но гледам всичко да е изпипано от светове, да се добре музиката да си пасва, текст, абе, престаравам се понякога. Може би, не знам, издавах там фактури, занимавах се някакви легални неща, договори, звънях на някакви хора, говорих с хората от Кик също и изчиствахме детайли по идеята за видеята, които утре ще снимам в техния магазин. Това не знам дали ви го казах, но утре да, ще бъда в магазин на Кик. Така че общо взето беше скучно за снимане, тъй като какво да ви остава и пак гледате поредния таймлапс. Не мислех, че е нужно. И сега вече е време да излизам за рождения ден на майка ми. Малко си смених туалета, пак съм със табу, защото не искам да обличам нова. Тая днеска вече съм носила веднъж, ще ви покажа само, че съм с друг панталон. И искам да опаковам на мама подарък, който днес изех. Казах ви, че като част от видеото беше добре да пазарувам в някой магазин, защото трябваше да използвам касовата бележка, да регистрирам там в една апликация, да ръба разточа дъра. И без това имах да взимам подаръци за двама души и си казах защо да не видя в един-два магазина. Първо влядах в Zara Home, имаше хубави неща, но бяха безбожно скъпи. Например, на Джош му търся пантофи. Да, знам, това е много тъп подарък. Всъщност и двата тук подаръка биха ви се сторили много клиширни и тъпи. Едното е пижама, другото са пантофи. Но Джош е много специфичен, когато става въпрос за неговите пантофи. Има си един много хубави от Ойшо. И сега за годишна за много се чуи какво да му взема. Той ми е взел чивка в Пирингов и също ще ме води утре на някаква вечеря. Предполагам, той ще пъти за вечерята. И не знаех какво да му взема. Той буквално има всичко, защото или си го купува сам, или аз му го купувам. Купувам просто без причина. От много време иска нови пантофи. Стана взех такива. Трябва да говоря тихо, да не разбере, ама не мисля, че не разбере. Ето тези от Ойшо. Много са хубави, супер качествени. Той има подобни, само че буквално ги скъса от носне, тъй като години и половина ги носи. И много си ги харесваше. Подобни са на тези известните Birkenstock, или как се казват. Но са така приятни. Аз имам доверие в Ойшо, щом става въпрос за качество и материи. Много неща имам там и съм доволна. Има ги в бежево между другото и по принцип са женски. В смисъл Ойшо нямат мъжка линия, но този размер става за него. И на мама изех пижама. Ще си кажете пижама, толкова ли можа да измислиш някакъв подарък? Ами да, и мама като Джош си има всичко. Никой и Иван ми казаха дай пари, но не искам да й давам пари. Някакси много ми е недомислено и грубо. Ей, чакайте да махна цените. Взех и пижамка. Заедно с Иван всъщност бяхме и той като я пипна тази пижамка, това е горнището. Супер мека е. Иван ходеше в целия магазин и опипваше нещата и материите ги като спивам и се като ги пипам. Наистина в Ойшо, ако се търсите някаква много мека и хубава пижама, идете и проверете там. Те взех горнище на мека пижама. Сега тук съм подготвила ето тази розова кутия, знам странно. Аз обичам да опаковам така подаръци в странни опаковки, ще се побере перфектно. Не случайно розово я избрах да е опаковката, защото донището е бяло и розово, но ето такива ренца и е толкова меко. Това би било супер удобно. А майка ми е вкъщи и си ходи с дънки, което е много неудобно, няма се дрехи за вкъщи. И съм сигурна, че тази пижама, особено сега по празниците, би си я носила и за вкъщи. Надявам се да й хареса. Мисля, че ще й хареса, дано. Така че тази пижамка е за мама. Ето тази розова кутия, така извъната. Цък! Може и да намерих сега някоя пандълка. И това е за мама. Още нещо има за мама. Ето тази шнола, пак от Ойшо. Имат супер красиви аксесуари за коса. Аз никога не съм си взимала тях, но каза подарък ми се струва разумно. Чакайте пак да махна цената. И защото мама използва такива шнори. Дете знам, я помня, че си слага и така косата си я връзва отзад с такава шнола. Така че шнолката плюс жанката. И сега ще ги довърша. И така, това са ми подаръците. Това беше шопинга в мола. Сега си сменям чантата, защото съм мега турбо кифла и тази чанта ми отиваше на днешните кафе и обувки, но сега ги смених с бежови и слагам тази чанта, места си нещата, слагам си пълтото и излизам, да видя една пандълка за кутията и така. И после като се върна, ще се позицираме пред елхата, може да си премахна грима и трябва да отворим коледни подаръци, а коледни календари, тъй като вчера забравих. Не сме отваряли коледни календари в ден 2, така че в ден 3 ще отворим някои прозорчета. Айде! Пожелайте ми приятно изкарване на рождения ден.
Чао! Здравейте, аз се прибрах от рожден ден. Часа е... Колко часа? 10 без 15, като трябваше да закарам баба. Уж си тръгнахме по-рано, ама колко по-рано. Мама се зарадва май на подаръка си. Май го хареса. Беше украсила много хубаво. Всичко е в коледна украса. Има си елха. Масата беше много коледна. Коледни салфетки. Имаше много вкусни неща. Беше направено плато с сирена и беше поръсила с семена от нар. И наистина беше много така естетически красиво презентирано и сиренцата бяха много вкусни. Имаше някакво странно като крема сирене с ананас и ядки поръсено. То беше вкусно и на мен специално беше направил картофите, като нали не ям глутен. Каканта манджа беше някакво месо. Имаше питка домашна, мама прави много хубава питка, но аз я пропуснах. Това и седяхме колко 2 часа и нещо седяхме. Изкарахме си добре, баба се разходи, вече се чувства много по-добре тя с щупеното си ребро. Възстановява се доста бързо всъщност, което е чудесно. Така, сега палнах лампичките, палнах осветлението, елхата. Малко пак се чувствам оголен. Чувствам се малко, че едно съм в някакъв шоурум или в зоологическата градина и всички съседи ме гледат. Сигурна съм, че никой не ме гледа и никой не му пука, но без пердета просто ми е много тегаво. И сега разтоварвам мялата и това не е нещо интересно за снимане. Да, буквално ето тук прибирам чини и чаши по местата им, тъй като я бях пуснала. Разчиствах, оправях, защото Джош е излязъл и той в бързината не успя нищо да оправи вкъщи. А че като разтоварвам мялата, мисля да си махна крема, да си облека пижамата и да седнем заедно пред елхата да отворим някой коледен календар. Това мисля да е плана. Мама ми опакова на Джош месо, което мисля утре да му е обяда за работа, защото понякога си взима от вкъщи, ако има нещо готвено, в случай има корейска манчика, която е малко като супа и е трудна за носене в офиса в контейнер. Та той не си я носи, но мисля месото да му сложа в един стъклен контейнер и също така да му направя салата, само че няма да го вкуся, но ще му направя дресинг отделно и така да си я вземе в работата. Така че мисля тези неща да ги подготвя с цел той като се върне малко по-късно, да разходи кучето и да няма други задачи, за да може да си легнем по-рано и утре да имаме сили да станем 6 за фитнес. Така че залавам се с чините, пускам си музика през това време и сега ще се видим после, след малко. Ето, обяда на Джош, утре готов. Имаме месцето от мама, тук има някакво вида меса, имаме наденица. Имаме салатата, като съм разделила руколата на едно място от чери доматите и краставиците. Имаме и червен лук. И тук ще сложа сега кухненско рало, защото така се запазват поне зеленините по-свежи. Не е хубаво да ги смесвате с влажните зеленчуци, които отделят влага и ще си пуснат сок като чери доматите и краставиците, за да не стане гизна салатата. Тук имаме слънчогледов тахан, мед, балсамико, зехтин, сол и също така маслини. И този дресинг ще си го добави в последствие в салатата. И имах останали няколко кедрови ядки и тях съм ги сложил тук. Така че слагам сега кухненско рало, затварям всичко това, почиствам тук около мен и отивам да се оправим за лягане. Файловете към Иван се прехвърлят, тъй като му пращам всичко, което съм снимала, за да редактира в движение. Сложила съм си батерията да се зарежда, за да имам батерия за утре. Раничката ми за фитнес е готова, имам чиста кърпа, слушалки и утре ще си налея само вода. Дрехите ми за фитнес са подготвени, само трябва сутринта да ги фана и да ги облека и да се опитам да си държа очите отворени. Лампичките в спалнята са пуснати за настроение. И зареждаме и настройваме за утре една рамня да е готова сутринта направо да извада дрехите да се сушат. Айде, готова след 8 часа. И последно кухненския плат е почистен и готов за утре. Здравейте от Тонка Цайса. Време да ги махна тези очила. Обаче ми е наистина много комфортно с тях. Те са предимно за астигматизма ми. Мале колко ми е размазно сега без очилата. Даже проверявам във фокус ли съм? Май съм във фокус. Те са предимно за астигматизма ми и наистина много ми помагат и по-малко ми се изморяват очите. Докторката беше права. Виждам супер размазано. Какво да се прави? Да, до сега ви показвах разни странни неща, например. Ето батерията е заредена, пращам тези файлове на Иван, чистила съм кухненския плот. Не защото искам, нали, да ви покажа, гледайте колко много неща съм свършила. Всъщност има голям риск да ме помислите за луда, че в 10 часа чистя кухненския плот и подреждам.
преглеждам някакви неща, ами ви го показвам, защото това е съвет, който чух от Мел Робинс, която е даже не психолог, има няколко написани книги и курсове за тревожност, за паника, атаки, с които тя самата се е борила цял живот. Има и много готин подкаст. Понякога ми идва една идея така по... Абе, говори в повече, повтаря някакви неща, но дава доста добри съвети. Ако няма следвате, ще оставя линкове долу към уебсайта и към подкаста и слушай, че ви е интересно, но един съвет, който чух от нея много отдавна, мисля, в началото на тази година, беше в епизод от подкаста, който беше озаглавен как да ставаме рано сутрин, как да имаме страхотна сутрешна рутина. И всъщност в епизода тя говореше как хубавата сутрешна рутина зависи от това да имате хубава вечерна рутина и да си изградите добри навици вечер преди лягане, с които да си помогнете, да помогнете на сутрешното си аз и да правите именно такива неща. Например, аз абсолютно всяка вечер оправям дивана, защото винаги е разхвърлен, ако сме седяли на него. Всяка вечер разтоварвам яната, всяка вечер, не всяка вечер, но когато знам, че ще има пране, зареждам пералнята предварително, оправям си ето нещата за фитнеса, ако знам, че някъде ще хода рано и ще излизам и няма да имам време, гледам да си подготвя възможно най-много неща от сутринта, дори файловете, които изпращам на Иван, всичко, за което няма да имам време сутринта или мога да направя сега, така че да си улесна сутринта, да си освобода повече време, за да ми е по-спокойно и когато се събуда, да не бързам да търся сега кърпата ми за фитнеса, слушалките ми, оле, ма не съм изпратил файловете на Иван, маля около мене, кочно не съм оправила дивана, още Джош няма за обяд. Е такива дребни неща, които мога да ги зачерпна от списъка с задачи. И права вечер и сутрин, като се събуда, мога наистина да се концентрирам само върху важните неща, като например да се погрижа за себе си, да се изкъпа, да се подготвя за фитнес, още след фитнес, но схващате, нали, да си обърна внимание, да закусвам, ще се гонат, отида на фитнес там да правя какво че правя и след това спокойно се върна вкъщи, да знам, че трябва само да закуся и да се изкъпа и всичко друго ми е вред и задачите са изпълнени. Не знам дали съм само аз такава, може би от многото де в наталната ми карта и перфекционизма, върху който работя, така да не е толкова силен в мен, но ви го споделям, тъй като е нещо, което наистина ми улеснява живота, да, отнема малко повече време вечер и трябва да се подсещате и някой така да се подбутвате и да се мотивирате допълнително, защото има вече, когато съм изморена и изобщо не ми се подрежда. Но от опит виждам, че когато не си свърша тези неща, сутрините ми стават супер стресиращи, много се изнервям, ядосам се чак на себе си, или че е можело да си помогна от предишна вечер, но не съм. Но да, споделям ви, ако случайно има някой като мен, който мисли така за 100 000 неща и иска да си свърши всичко или иска да има хубава сутрешна рутина. Не хубава сутрешна рутина, защото всяка сутрин е различна от другата, ама схващате сутрин, да не ви е толкова хаотично. Може да пробвате да се подготвите повече вечерта. Котките мъжото са раздивяли нещо и търчат, мъжът. Притесняват ме така, като започна да... Чето много да не направят някоя беля, но ги оставям да си търчат, да си изразходват енергия, да те си играят двамата помежду си. Сега си махна грима, нали казах, косата ми е сресена, сложила съм и сух шампан, по пижама съм, готова съм за лягане, зъбите съм си измила, си да пия чай, ама не. Да отворим няколко дни от коледните календари, да започнем с коледния календар на Кик. Вчера забравихме, във Vlogmas ден 3 забравихме да отворим, но пък отворихме във Vlogmas ден 1, първи, втори и трети ден, така че сега ще отваряме и от двата календара, 4, 5 и 6 ден. Ден 4 от календара на Тик. Мери Крисмас, имаме надпис дървен, който е озлатен и даже блести. Харесва ми, че не се рони. Много мраза, когато някаква декорация се рони. Това, ако имате златно на елхата, това бих си го сложил мъжуто на конче. Ето така на елхата. Семпуе. Харесва ми. Онази розовата елхичка не ми харесва. В ден 5 имаме няколко неща. О, ето това ма е полезно. Добре, това не го разбирам много. Мисля, че това е тиксо. Имаме златно тиксо и зелено тиксо или пандълка. Не тиксо. Тиксо е. Така като такова като лоши тейп е май. Може да го използвате за опаковане на подаръци, може да го използвате за някакви други. Сега имаме и малки щипки. С едно за пране, но с тях може да закачате картички на опаковъчни пликове или някакви други неща, просто да декорирате с тях. Ще ги запазя. Имаме една цяла торба с панделки и опаковъчни материали. Ден 6, видим.
Добре, добре. Ден 6 имаме две панделки, които са с тикс отзад. Това е супер за подаръците. Тези неща ще ги отделя, защото наистина би ги ползвала за Коледа, особено върху подаръците, които съм опаковала с опаковъчна хартия. Така просто по една панделчица по картичката. Добре, харесаха ми ден 4, 5 и 6 от този календар. Нека да отворим ден 4, 5 и 6 от коледния календар на DMVU. Да видим обаче кой ден къде е. Ден 4. Майко, това не знам какво е. Мисля, че е за пунш. Поне това разбирам. Зимен пунш. Имаме канела, хибискус. Да не е като чай. Не, по-скоро е някакъв микс от такива подправки, които си слагате и си правите с едно греяно вино. Такъв пунш. Аз алкохола съм го спряла и не знам дали такъв пунш бих пила, но може го дам майка ми, тя обича греяно червено вино. Баба ми обича. Съждавам си на глас. Ден 5. Ох, не знам дали сте вие. Това са фастици някакви, май. В ден 6. Фастици. Има и нещо друго добавено към тях. Може да е сол. Знаете, че немски не ми е една от силите. Мерсалц. Това е някаква сол. Морска сол сигурно е мерсалц. Добре, имаме фастици с морска сол. Така реших. Ден 6. О, това е интересно. Това не сме го имали минали години. В ден 6 мисля, че имаме микс за брауни. Май, да. Да, това е точно. Имаме пак мерзалц, което май морска сол, имаме какао, някакви други работи, които не ги знам, имаме. Но мисля, че това е такъв готов микс. Таскен кучен брауни. Може би за такова брауни в чашка? Кажете ми, тези от вас, които знаят немски, не като мен не луки. Така, това бяха всички дни, да ви кажа. После развълнувах от това, което намерих в календара на Кик днес от тези три поредни дни. В календара на DM две неща, всъщност това не знам какво е. Добре, брауни, което ще си преведа състава и може и да го пробваме. Този пунш не ме привлича, а фастъците ми се струват някак обикновени. Любимото ми нещо от календарите на DMBO с храна са едни бадеми, които отгоре са поръсни, мисля, че с кафява захар и може би малко канела, бе като карамелизирани са и са супер вкусни и си ги чакам, дано да са в някои от дните. Дано, абе, изобщо дано тази година да фигурират в този календар. Аз съм си измила зъбите и не възнамерявах да ям така или иначе, но вижте, може би ако бях намерила бадемите в някои от дните, щях да ям с измити зъби и после пак да си ги измия. Но добре, това е всичко от мен. Надявам се този влог да ви е харесал. Надявам се да сте се забавлявали. Днес ми се стори, че беше леко скучно, тъй като наистина предимно го прекарах пред лаптопа. Да видим утре как ще. Ако сте си изкарали добре, може да ми го покажете като харесате видеото и се абонирате за канала ми, ако все още не сте. А в описанието може да намерите полезни линкове към всичко, което съм споменавала, както и към главния ми канал и Instagram профил. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!